Започват минутите за икономика по Евронюс България. Днес ще погледнем към бизнеса и ще се опитаме да отговорим на въпроса дали фирмите са готови за смяната на лева с евро. Разбира се, ще обсъдим и нормативните промени и има ли въпросителни относно тях. И не на последно място ще се поговорим отново за бизнеса и по-конкретно колко струва превалутирането, колко струва всъщност и смяната на лева с евро и каква трябва да бъде нужната подготовка. Отговорите на всички тези въпроси ще потърсим от адвокат Галин Попов, изпълнителен директор на Асоциация на търговия с нехранителни стоки. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Добре заварели, благодаря за поканата. Изкушавам се да започна с конкретика, но ще се въздържа и по-скоро искам да ми помогнете да напипаме пулсът на бизнеса. Какви са нагласите, какви са усещанията относно членството в еврозоната и има ли притеснения всъщност? Нагласите като цяло не са нито реалистични са от гледна точка на това, че бизнесът иска да има предвидимост и да има достатъчно време да си изпълни задълженията. Всъщност това, което искаме да кажем, е, че имаме нужда от време, което време трябва да започне да тече, след като нормативната база бъде приета напълно, така че да знаем точно какво ще се случи и точно кога ще се случи. Тоест да разбираме, че бизнесът иска повече яснота. Точно така. Ситуацията в момента е такава, че има един прият закон. Това е закона за Българска народна банка. Той е прият вече, може би, мина и половин година от тогава. В крайна сметка обаче той касае банковия и финансовия сектор, което е фундаментално и много важно. Но след този закон, единственият закон, който се обсъждал, той мина обществено обсъждане, изтече срока някъде края на май, в момента е в междуинституционално обсъждане. Това е закон за въвеждане на еврото в Република България. Изпратили сме доста така становища и ние като асоциации, и други колеги с търговски асоциации, които отразяват някакви техни виждания по отношение на това какво и как трябва да се случи. Но ще повторя пак, че подготовката, същинската и конкретната подготовка може да почне само при ясна нормативна база и при ясен срок. В обратния случай се получава така, че малко стреляме в тъмното. Правиме неща. Голяма част от компаниите, 50% вече са започнали такава подготовка, но тя наистина е в очакване на нещото. В очакване да имаме прият закон, в очакване да имаме прията наредба N18 за касовите апарати, за връзката на бизнеса с НАП. Въобще това са абсолютно фундаментални нормативни актове, без които бизнеса много трудно може да се справи. Добре, има неяснота и може би тук трябва да повдигнем и другият въпрос. Има нужда от време. Колко всъщност, какъв е период, който е нужен за бизнеса, за търговците у нас, за да могат да се настроят към смяната на рамките, в рамките на Асоциацията на търговците на нехранителни стоки, където все пак влизат едни от най-големите имена в своите браншове, проведохме една анкета, едно допитване. Всъщност отговорът точно на този въпрос е, че 100% отговарят, че минимума време, което им е нужно при приета нормативна база е 6 месеца. От момента на приемане на последния закон, който би дал възможност да се ориентираме точно какво трябва да правим, до момента на въвеждане на еврото. В този ред на мисли, ако датата 1 януари 2025 година е реалистична за членство на България в Европейския съюз, бизнеса няма да има време да реагира. Така ли няма да има време, да. Няма да има време. Този закон, последно чух от заместник министър на финансите господин Методиев, че в момента се очаква да влезе в Министерски съвет, респективно да бъде предложен в парламента. Но това не са бързи процедури и не е редно да бъдат бързи процедури, защото всяко нещо трябва да бъде огледано, обмислено, да бъде чуто мнение, да бъде взето под внимание, може да се наложат някакви промени. Така че и с оглед на актуалната политическа обстановка ми се струва, че септември месец. Най-вероятно не е от първостепенен приоритет. Да. В неформалното проучване, което направи вашата асоциация, имаше един друг доста любопитен въпрос относно нагласите на различни участници. Разбира се, кога България може да бъде член на Валутния съюз? Да. Разсветете ни малко повече всъщност различните детайли. Какво е преобладаващото мнение? Преобладаващото мнение е около 50% е, че това ще се случи на 1 януари 2026 година. Около 30-тина и малко повече процента смятат, че това е възможно да се случи в средата на 25-та година, т.е. както беше при хърватите. И една много малка част,
около 10 или малко над 10%. Смятат, че това е възможно да се случи от 1 януари 25. Може би това обнадеждаващо? Или може би е пожелателно, мисля, да стане по-късно, за да имате време за да реагирате? Нямам представа. Предполагам, че всеки от мениджърите, които са дали своите отговори, има своите причини да мисли по един определен начин. Все пак това голямата степен са и международни компании, които работят не само на територията на България, а някои от тях и в цял свят, в Европа категорично. Но не знам дали отразяват желания. Със сигурност отразяват някакъв тип по-реалистично мислене. Добре, казва, че времето е пари. Поговорихме се за времето, което е нужно. Да поговорим и за парите. Колко приблизително може би струва за една търговска верига да се настрои спрямо еврозоната? Тук, разбира се, може би трябва да изборим какви са нужните промени. Представям си, че може би етикети, на които има знакът на еврото, е една от промените, колко е тривиално да звучи, но какви са другите всъщност стъпки, които трябва да се предприемат и колко струват те? При всички случаи, това, което фундаментално трябва да се промени, е всеки един софтуер, като започнем от софтуера на всеки един касов апарат, всяка една каса, и като стигнем до големите ERP-та и още системите за управление, нали, тези интегрирани системи, с които всяка голяма компания работи. Изключително сложен въпрос. В момента имам отговори от двама от членовете на асоциацията. При едните процесите са сравнително по-напреднали. Те са голяма международна верига. И в крайна сметка, въпреки че са по-напреднали, те самите отчитат, че без необходимата законодателна база не могат да продължат или рискуват да направят неща, които след това трябва да преправят. По техни изчисления, до момента някъде между 4 и 500 хиляди евро ще струва това, заедно с обучението на персонала. Т.е. за една компания, ако приемем за релевантно тази цифра, някъде между 4 и 500 хиляди евро. Други колеги, също голяма верига, те са започнали така да работят с нов модул на софтуера, който е в процес на внедряване. До тук, някъде до средата на процеса на внедряване, това им струва около 170 хиляди евро. Така че цифрата най-вероятно половин милион ще се окаже релевантна на компания. Бизнесът в крайна сметка не иска помощ от държавата. Той не иска държавата да каже, окей, това ви е скъпо, ще измислиме как да ви дадеме пари и така. Бизнес иска достатъчно време, за да се чувства стабилен и да се чувства в добра кондиция, да може от датата, от ден първи, да си свърши работата. Това, което споменахте за преетикирането, също е изключително важен въпрос, защото по силата на проекто закона ние имаме задължение от един месец от приемането му до 12 месеца след приемането на еврото. Един месец от приемането на закона, 12 месеца от приемане на еврото. Тоест това със сигурност е повече от година, може да е година и половина, може и да е повече, да поставяме етикети с двойни цени. Тук има много въпроси, защото те не опират само до превалутиране. Те опират до касови наличности, до задължението да връщаш ресто само в евро в първия един месец. Пък ако нямаш евро, трябва да връщаш други български левове. След това, тогава, когато правиш промоции, когато тези промоции са каскадни. Въобще това са едни изключително сложни въпроси, които натоварват бизнеса много тежко логистично. Може би е доста възможно това да повдига въпроси и всъщност, може би, които стига до комисията за защита на потребителя с толкова много цени и промоции, особено ако се случи в тази част на годината, когато преобладават и промоциите. Със сигурност то промоции имат целогодишно, но разбира се, около Коледа там и празниците са повече. Но не празниците са притеснително. Притеснителното е, че правилата, дори в този проекто закон, са доста общи, не казват нищо по въпроса на практика, точно за тези неща. Чухме подобни ремарки и също дори от Европейската централна банка. За Европейската централна банка е много, много интересна една такава ситуация, че след общественото обсъждане на този закон за въвеждане на еврото в Република България, няколко дни по-късно Европейската централна банка излезе едно официално становище, което, разбира се, е изпратено до българските институции. И това становище не е много оптимистично. Всъщност вътре се казва, че трябва да бъдат поправени много неща в проекто закона. Нямам представа в това междуинституционално обсъждане дали това се е случило, дали тези неща са оправени. Надявам се, че е взет под внимание този, така, няма да го нарека критика, но тези бележки, които Европейската централна банка отправи. Така или иначе ми се струва, че трябва да се намери някакъв
практически разрез между политическата воля и това да се опитаме да се справиме с практическите си задачи, а именно държавата, слушвайки се, надявам се, в бизнеса да направи един относително стабилен закон, да направят необходимите наредби, да направят необходимите промени. Иначе имайте предвид, че предстоят промени в над 52 закона. И е твърде наивно да говорим за превалутиране. Това не е превалутиране. Голяма част от нещата ще има на практика нови стойности, защото има закръгляне и тези закръгляния са по силата на закона. Оттам ще се променят много други неща. Оттам ще последват една верига от налагане на промени в законодателството, свързано дори с местната власт. Тъй като ние всички плащаме местни данъци, общините въобще не са започнали да се готват. Отиваме към края на нашия разговор. Вие споменахте за становищата, които са изпращани от различни асоциации и организации. Може ли да резюмираме нашия разговор с едно, две или максимум три важни неща, които са, може би, от първостепенно значение, когато се изготвят тези закони, така че бизнесът да може адекватно да реагира на тази промяна? Ами, тези становища са доста подробни. И те засягат много детайли, които смятам, че са чисто търговски. Във всеки случай бих обърнал внимание на няколко неща. Едното е неяснотата по отношение на закупуването на стартовите пакети с евро и с тогава 15 дни преди да влезе в сила еврото като национална валута. Значи 15 дни са много кратък срок. Представете си ситуация, в която има почивни дни, не дай си Боже Коледа или нещо друго, ако влизаме от някоя си нова година. Представете си какво се случи с тези пакети, ако хората, респективно търговците, не успеят да си ги набавят. По отношение на повишаването на цените, понеже това е една много дискутирана тема, свързана с въвеждането на еврото и бих казал, че доста спекулативно се коментира, в проекто закона е предвиден един член, един единствен член, който казва, търговецът няма право да дига цените, да повишава цените, ако няма обективни обстоятелства за това, които да го налагат. И в преходните заключителни разпоредби е записано, че обективни обстоятелства са такива обстоятелства, на които търговецът не може да повлияе. И това е нещо, което като юрист, дългогодишен така професионалист в сферата на търговското и на корпоративното право въобще, мога да кажа, че това е такава неяснота, че спокойно може да доведе до административен произвол. Включително, секунди до финал. Включително на комисията защита на потребителите ще бъде изключително трудно да работи в тази ситуация, защото тя ще трябва да установява цели процеси на ценообразуване, което на практика е невъзможно. Тук слагаме точка на нашия разговор с пожелание за повече чуваемост и повече диалог между държавата и между бизнеса. Благодаря и ние се надяваме на това. При нас беше адвокат Галин Попов, а вие останете с програмата на Евронюс България.